професионалната сцена на театър на Българската армия се оказа тясна да побере танцорите от няколко поколения по случай 60-годишнината на художествения ръководител на фолклорен ансамбъл Люлин Дарина Владимирова. За да засвидетелстват своето уважение към Владимирова, на празничния ден присъстваха както прохождащи в танцовата стъпка на българското хоро, така и ветерани на завидна възраст. Нас ни свърза отдавнашна, чисто практична хореографска дейност. Свирец и гралец, между другото съм го поставял лично на ансамбъл Люлин. Танцуват го, така ли иначе. Аз ще се радвам да го видим и следващите изпълнения, следващите концерти и изпълнения на ансамбъл Люлин. Фолклорен ансамбъл Люлин работи изключително успешно, като има две възрастови групи деца, младежки състав и хоров състав, ръководен от Валентин Янков. В танците на ансамбъла са представени различните етнографски области на България, разкриващи красотата на родния ни фолклор. Една фолклорна магия, едно преливащо чувство и деца, и средношколци, и големи, и ветерани, едно събитие, което може би дълго ще запомним. Трябва да си безкрайно търпелив, за да работиш това, което правиме. Тази инерция, която е набрана, тези деца, тези младежи, които се изявиха тази вечер, доказват първо любовта към народното творчество и второ уважението към мен. По случай своята 60-годишнина и 35 години творческа дейност, Дарина Владимирова получи няколко отличия. Сред тях бе и наградата на Сдружението на танцовите дейци, която и бе връчена от председателя на управителния съвет на Сдружението и нейн класен ръководител в хореографското училище, академик Красимир Петров.